И така, какво става, хора? Аз съм Iron Challenge и нас готвя. Режа си картофите. И не знам как се навик да режа... Извинявай. Добре. Не знам как се навих обаче да режа картофи. Гебър като веде да спая реже картофи. Да, съм... Така. Пак ползвам статива. Така. Спокойно, хора, картофите са и ръцете са измити. Преди да почна да готви. Пак това излезе, няма се... Няма да слагат тук. Това е добре. Това е... добре. Това е добре. Тук сме две. Аз и още един човек. Няма да споменавам кой. Аз се режа... Вау. Аз се режа картофите. Другият човек, който няма да казвам кой, реже лука. Така. Режем го на филии. Хаштаг кьобъв. Така, режем го. Така. Междувременно не знам как ще взема телефона от статива с тия ръце, гледайте. Как ще го взема, не знам. Ще трябва някой ми хелпне малко, защото... Така, нали тия се Така. Готвим. Реших да снимам пак. Реших да я снимам повече в канала за известно време, докато не се сетя какво да снимам. Но сетих, че може да снимам и преди да почна да готвя. Започнах да приготвям всичко. Първата продажа в дол за всеки ще се купи дълго. Понеделник, 21 часа. Така. Почнаха семейните войни. Въпросът. Назовете нещо вкъщи, което може да се спънете. Аз залагам за табуретка. Всичко прескачам и виждам. Почна да тия почва се препъва. И както разбрахме... Това трябва ли да го сложа? Това малко ме падна. Нищо взе от съюза, всички други... Това ме си падна и... Капитана Слави... Това има слага, защото... Така, това слагаме. Аре бе, слагай лук. Така, някой е рязал. Някой реже картофите при имена. Саве. Четвърта позиция. Стола. Значи, ако не ви е стола позицията, страшно. Ако и вие искате да участвате, запишете се. Хаштаг готва БГ. Хаштаг Iron Challenge готви, напишете го в коментарите. Да. Търси 6 най-популярни отговора. Ще е трудно, защото сме питали жени, да знаеш. Се справиш. Така. Питахме 100 жени. Назовете специфична част на автомобила, която се намира под предния капак. Резервуар. Да видим. Жени. Може да са казали двигател. Я да видим. Така. Внимавайте, защото хора, когато режете картофи, много внимавайте да не се срежете. Я искам работа, правилно. Цвети, караш ли кола? Предния капак е там... Тия картофи с много да се срежат. Знаеш къде, нали? Така, какво работиш? Държавен служител. Няма нищо общо, в смисъл не си шофьор. Не съм болна. Нещо. Карам кола, Служи малко лук, дето, гей. Не си.
Това къде избега? Вижда го. Продължаваме. Цвети много се радва, не да видим сега. Раздели, защото много голямо става. Назовете специфична част на автомобила, която се намира под предния катак. Филтър. Въздушен филтър. Гледайте. Ох. Iron Challenge и готвене. Едва ли сте мислили да свържете тия двете работи, но сега виждате. Собствените си очи как... Аз го добре. Взимаме картофа. Режем го на две. Къде караш? Долу и равник, лева или обратно? Или долу и равник, ясен или обратно? Добре. Режем го на... Аз го наричам на филии. Режем го на филии. Случай, когато аз го правя, то е едно... Роси, обяснявам, за да е по-лесно. Предния катак не е там, дето отзад са главите, а това Аз съм имала колай с отзад, където беше. Така ли? И викам, аз нямам нищо. Разбрах, предния катак е бил отзад. Не и така. А толкова Там на после излязоха. да припадне. Добре, ние Те просто съм карала. моля, не му преди това жена, като търпули се, вкарах и аз да говоря още с нея. Попитахме 100 жени. Назовете специфична част на автомобила, която се намира под предния катак. Така, масло и филтър. Защото маслото се сменя на 10 000 км. И евентуално с това сменяме и скоро сменя. Хора, се съсредоточих се много в готвенето и не ви говоря вече от някъде силна минута. Може би ще спра клипа, обаче трябва някой ви помогне, защото положението е много кофти. Не, за клипа ви хареса, лайк, subscribe и довиждане. Попитахме 100 жени.